гледайте, това е нашия канал, ще го сложим в YouTube. Затова има едно коте, дето е бебе и се мушка в страни. Здравейте, моят канал се казва Алма Сладки котета. Така се казва. Сега ще видите. Бях с колата, за да ходя на училище. Не на училище, на лагер. И после мама ни каза: има коте. Ние трябвахме да го спасяваме, ама през нощта беше си отишъл. Ама знаете, че ако има котенце и мялка, трябва да сложите нещо като сигнал, храна, защото има 3 котенцата. Ще видим дали е майка коте и ще й кажем. Много са сладки. Майка ми тук прави неща, нали виждате? Аз съм почти тинейджерски години. Не съм почти, ама се държа като тинейджерски години, затова си вървя сама и взема нещата на мама. Я да видим дали мама коте е тук. Мали да го погаля? Да, само че може да те нацапа Ау! малко. Заболя ме. Ухапа ли те? Да. Брауни, няма да хапиш. Той сега в игриво настроение. Кучи, кучи, кучи. Брауни, какво си намери там? Кучи, кучи, кучи. Крушка. Искаш ли да я ходим? Опа! Много са. Я да видим къде е мама коте. Къде е мама коте? Къде е мама коте? Както виждате, я няма. Аз се вървя сама, вижте. Аз съм тинейджерски години. Той сега си мисля, че иска да му вземеш пръчката и бяга. Брауни? Брауни! Брауни! Искам да те погаля. Искам да те погаля. Успокой се, успокой се. Успокой се, успокой се. Момче ли е? Момченце? Много пускаво. Да, и по-пухкав ще става. Как? Ми не знам На още. колко годинки? На 4 месеца. Той е бебенце още. Има Тук си още бебешката козинка. Ей! Брауни! Брауни, брауни! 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 Само да не теча пардота. Спокойно, спокойно. Брауни! Спокойничо. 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 Много сладък. Кога ще става на 1 годинка? Ами след 6 месеца. Не, глупости говоря. След 8. Сега е на 4. Много пускав. Да. Няколко стана спокойничък. Виждал ли е още деца? Маля? Виждал ли е още деца? Виждал е, да. Той много обича дечица. И не се слага толкова спокоен. Да. Толкова спокоен не е бил.
Има ли майка? Има ли майка? Да, ма не я познавам, не съм я виждала. А защо сега е без майка? Еми защото компаните на майката решиха да ми го подарят. А защо не майката? Еми защото тя си е тясна. И те са подарили бебенцата. Като са пораснали вече достатъчно. Сега ти си майка. Да. О, чочи, чочи, чочи! Чочи. Не! Къде бягаш? Къде бягаш? Брауни! Къде бягаш? Къде бягаш? Никой няма да ти взима пръчката. Къде бягаш? Къде бягаш? Къде бягаш? Къде бягаш, кученце? Къде бягаш, куче, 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 куче? И аз имам куче. Твоето кученце колко е голям? Е така. И е на бупаници на 11 годинки. А, то е голямо. Да. А каква порода е? Ами не се знае. А момиченце или момченце? Момиченце и също имаме котенце. И аз имам 2 котки. Ама не се разбират много с Брауни. Моето куче, моята котка се разбират. Приятелчета? Да. Играят си на гоненица. Супер. Ей, Брауни, Брауни. А колко кучета имаш? Само Брауни. Само Брауни? Да. Защо само Брауни? Еми защото много кученца ще ми стана, много животни ще имам вече. Няма да мога да се грижа за всички. Баба си, майка си. Еми не искат те кучета. А татко си? И той не. Дядо си? И той не. А другата си баба? И тя не. А другият си дядо? И той не. А лелят си? И тя не. А братовчетка си? Братовчетка ми, тя не знам, ние не сме с нея. Иска да ти дръпне въженци. Ау! Добре, камерата е на мама, камерата е на мама. Пускай. Само това не е. А това там ли е мамът при катерушката? Да. Лети, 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 лети! Кой лети, кой лети, кой лети, кой лети? Ама на травичката е мокричко, ще се нацапаш много. Айде, пак си взе пръчката. Много сладичко, много сладичко. Много сладичко, много сладичко. Ей! Ей, детенце! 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 Гледай камерата! Гледай камерата! Гледай камерата! Гледай камерата! Гледай камерата! Гледай. Не пак с тая пръчка! Не пак с тая. Много си я хареса пръчката. Нещо дъвче! Нещо дъвче! Брауни, какво ядеш? Я да видя. Какво на лапа? Виж какво си намерих. Охлевче. Той го прегълна. Той може него да го е дъвкал. Хоп, айде, Брауни. Брауни, Брауни. Брауни не. Брауни не. Брауни не. А къде е котенцето? В колата? То е в колата котенцето? Да, в мотора.
Ама то само ли си отишло там или вие сте го прибрали? Само, ето и майката. Имаше едно друго кото. Изчакай да се приближа повече до нея. Ето я майката, дето сега не иска много да бъде с децата си. С децата. Ще видите в голямата камера. Хайде при кутето. Брауни! Ау! Брауни, не! Не, силно ли те ръфна? Да. Брауни, няма да хапнеш. Той сега много се е превъзбудил. Чакай да се успокои и те ръфне пак. Успокой се. Там? Успокой се, не знам. Успокой се. Че спокойно. Брауни! Внимавай, да и така да няма пак. Амам. Изкопчало ти се сандалче. Трябва да ходя при майка си вече. Успокой се, успокой се. Чао! Чао, чао! Леко! Няма нищо. Чао! Мамо, ударих се. Мамо, направи голямо видео. Браво! И свършихме канала. Потърсете ни. Моля те. Много ви се моля. Ама скотенцата, сладките, разбрахте ли? Чао!